Съжалявам, че съм сама, но щом штракна моята най-добра приятелка Румяна, ще дойде. Штрак. Юху! Хайде, идвай! Тя вече дойде по-рано. Така, сега аз първо ще започна за най-добрите ни приятелки. Моята най-добра приятелка е моята, ето този тук ръшавелка. А втората е Рени. Ние никога не се заставяме и никога няма да се заставим заради един човек. Който да нас кара, ние пак сме задружни и така нататък. А сега е тя да говори. Така, моята най-добра приятелка, ама най-добра приятелка е Катерина. Втората най-добра приятелка ми е Райна Петрова Бъсина. Тя съжалявам, че не участва в този клип, но тя в момента е в Елефница и няма как да дойде, защото ние сме в Добрище. И затова сме сами, само ние двете. Така, сега ние искаме да ви кажем довиждане, защото до другия път, докато направим нов видеоклип, но следващия път може да направим някаква сцена, някакво предизвикателство, такива неща. Благодаря ви, че не слушахте, а сега чао! Чао!